може. Буди пари, не мечти, не ми говори. Нямаш ли пари, гориш ти забрави. Тигърчетата, дето ги гледаш като животно. Момче, босо си, караш ги да се чувстват некомфортно. Момче, вземи се в ръце, на тех им трябва овец, а не пиче. Те си имат, разбираш ли ме? Трябва маневри по този свит пазар. Трябва и идея ти да си газар. Нема бизнес, нема пари за грамажи. Кръка ни полази, тази суша ни удари. Хари, нема ги главите ли лади, но нема да се бавим. Повтарям, маневри трябва да правим. Вдигай телефона, звъни на маките, деба. Не ме гледай бързо, грамаж ми трябва да взема. Да деба, мама му деба, да деба, мама му деба. Изчезва и вей.